коментара ви за Добоя. Благодаря ще те на вас. Мисля, че цяло контролирахме събитите на терена с малки изключения, където се огънахме в така здравите на борста, които ми проставяха противника. Искам да ги поздравя за това нещо. Видях друга страна от тях, но от така доста агресивни, доста близко до нас. Там имахме малки проблеми, но мисля, че ги коригирахме доста бързо и цяло контролирахме събитията и резултата на терена. След първия гол нямаше ли леко прекалено успокоение от някои от вашите играчи до края на първото полувреме, като че ли леко изпуснахте инициативата там? Чисто футболната инициатива не сме изпускали. Изпуснахме инициативата горе в главата да притежаваме топката, защото бяха излезли, видяхте, под различна схема, опитаха се да бъдат близко до нас, но индивидуално ти качества на нашите футболисти мисля, че са по-добри и успяхме да неутрализираме противника. Вчера ви питах, че разликата с Левски е преодолима още този кръг. Нищо не казахте. Сега вече това е факт, Берло е трети. Готвим се за следващия матч. Имаме доста важен матч. Играем с Ботев и гледаме да направим всичко възможно, да бъдем по най-добрия начин срещу този противник. Може ли от психологическа гледна точка това да подейства негативно на някои от футболистите? Всичко е възможно. Точно тук е нашата задача. Трябва да поработим точно там. Герой от тук нататък, а и до сега, играе всеки един мач да изглежда много по-добре, да се опитваме да изглежда много по-добре, някой път успяваме, някой път не успяваме, но тук е момента да похваля целият отбор, легенда като Мартин Камбуров, защото допринасят днес към страшно. Какво му казахте след втория гол? Мисля, че първият гол, който отбляза за нас, беше срещу Черно море. Точно преди да отбележите гол, мисля, че изтървава една или две ситуации и там си разменихме реплики двамата. И точно това му казах, което му казах тогава. Че това неименуемо ще се случи, защото виждам как работи. Не съм го познавал лично преди това, само като футболист. Професионалист, отдаден. Мисля, че цялата футбол общество го вижда и трябва да засвидетелствам уважение на такива хора. И те само могат да получат по-младите на много неща. На много неща. Така че още един път аплаузи за легенда като Мартин Камбуров. Има хора, които нямат 200 мача. А какво да кажем за 200 гола? След мача с Левски се оплакахте, че някои от футболистите са контузени. Карлос Охене днес пропусна срещата. За Боте ще може ли да разчитате на него и изобщо да бъдат всички в добро функционално състояние? Всичко зависи от това как ще протече тази седмица. Най-важното за нас е здравето на футболистите. Тук е момент също да похваля и лекарския нещаб, които наистина са се отдани, правят всичко възможно, но това им е работа, трябва да продължат. Преди няколко дни излезе една информация за Иван Иванов. Той започва все пак, днес му гласувате доверие в титулярния състав. Ще коментирате ли това, което излезе? И преди доста време ви казах, че всичко, което излиза в пресата и не е потвърдено през нашия сайт, да считате информация за не е доста верна. Така че нямам повече коментар по този въпрос.